в столицата с 0-1 от английския шампион Ипсуич Улфс. Нарушение няма срещу Мариан Германов. Това показва реферът Марио Бохум. Добра намеса на Здравко Илиев, който пресече подаване към една от резервите в английският отбор. Хорхе Лауренцо. Добро спасяване на Динко Ненков и трябва да кажем, че Васил Мавриков има основна заслуга за това топката да не попадне в мрежата на Надин за втори път. Сега Здравко Илиев подава към капитана Мавриков. Мариан Германов има основна заслуга за това топката да не попадне в мрежата на Надин за втори път. Сега Здравко Илиев подава към капитана Мавриков. Мариан Германов връща към Мавриков. Лесно загубиха нашите. Трябва да кажем, че играчите на Надин разчитат главно на индивидуални пробиви, а в съвременния футзал това е пагубно. Няма ги познатите ни за футзала множество подавания, които целят да объркат противника. Ето и сега нашите сгрешиха при изнасяне на топката. Добро взаимодействие за англичаните и Динко Ненков отново спасява. Обаче колко им е трудно на нашите. Мариан Германов, това е силата на Мариан Германов. Задържа Германов. Гол! Това като че ли беше леко изрита. Това обаче няма. И 2-0. 2-0. Автор на гола е Хорхе Лауренцо в 7-та минута и 22-та секунда. Поредна грешка при изнасяне на топката увисна българската защита, която позволи на Хорхе Лауренцо да направи българският вратар Динко Ненков безпомощен за втори път.